Здравейте, разтоварвам чантите, какво съм купила за центъра. Сега да вадим с една ръка от торбата, който няма кой да го снима. Така, това с малко ще го видите в разгънан вариант от Тему, една джаджа, за да си слагат бутилките нашите деца, защото най-редовно ги разхвърлят във всички стаи, което не е много комфортно, после като ги търсят. Ръкавици, някои хора отново ще чистят треволяците, защото станаха отново много. Чувалите, които ползваме, за да си събираме буклука отвън, който става пред самия център. Имаме си местенце, но всъщност чистим и тротуара, и малка част от пътното платно. Тези чували са много удобни, здрави, хубави. Обещала съм на децата да изработваме домашен тибешир. Онзи ден една дама беше пуснала някаква рецепта и сега взех гипс, защото рецептата е с гипс. Малко ме гледаха странно и ми се смяха в магазина. Знам си колко вида гипс имало, аз от кой искам. Да не мислите, че съм строител. Ето и фактурата ни. Не съм строител и не ги разбирам тези работи, но искам да зарадвам нашите деца. Още малко джаджи от Тему. Това са мини коркови табла, да ги наречем. Ще видим сега как се лепят, тъй като имаме доста бележки, които си лепим, да не пропускаме нещо. Ето и едно чукче, защото все нямаме с какво да си правим нещата и постепенно се оборудваме. Все нещичко има да ковем. Така една лозарска ножица. Има доста хръсталаци, които чистим. Не само наши, а и такива благотворителни. Това пък ще го пробвам за хартията. Кухненската ролка мисля, че ще ни е доста по-удачно. Тук виждате нещо, което се така показва, защото е в ярките. Я се завъртя столчето, да го видите по-хубаво. Сигурно се чуете какви сте парцалчета. Това е нещо, което ще сложим с помощта на пироните и чука отвън на нашето дърво, за да разкрасим още повече градската среда, да привлечем вниманието на хората към нашия център, но и не на последно място, за да покажем, че ние сме хора, които подкрепяме семейството и за нас то е важно. Това са всъщност бащата, майката и детето. Така са направени размерите да бъдат коланчетата на бащата най-дълго, на майката по-късичко и на детето да е най-късото. Дано ни се получи, Вероника пристига след малко и започва голямото чукане. Като казах, къде са пироните? Ето ни ги и пироните. Така. После ще ви покажем резултатите, да ви се похваля и с двете орхидеи. Подарък са ни на откриването ни ги донесоха, майка ми и снаха ми. И вижте колко хубави станаха. Взели сме им специална тор, която слагаме, течна тор слагаме във водата им. И да се похваля, за първи път се занимавам с орхидеи, но за сега се случват работите. Ето как се получи изгъваемата ни кошница, да кажем, кутия за бутилки. Поне на нас не трябва като органайзер за бутилки. Така децата ни ще си подреждат бутилките по-лесно и по-приятно. Ето, че нашето дръвче си има вече нова окраса. Това са ръчичките, за които ви говорех и показвах преди да ги сложим. Всъщност, първата ръчичка, това са ръцете на бащата. Затова са и най-дълги, най-големи. По средата е детето, то е защитено от родителите си, а тук естествено са ръцете на мама. Така че това представлява нашето дръвче, защото работейки в центъра с деца, децата са плод на любовта между родителите и са част от семейството. Плодът на любовта, може да кажем, между родителите. Заповядайте при нас да ни видите и на живо или пък просто да се полюбувате на приятната градска среда, която създаваме.